Чакай, махни да махни. Бягай, бягай. Събирай не! Ко чакаш? Бошка, ориз. Да. Някакви ориз. Снимай долу. Ако си гледам, ще го сготвиш. Ей. Бошка, не си Видеоклип прави, има доста време докато ще свърши. Дай, че не бързам. За никъде. Дай на топка. Какво искаш? Какво? Какво иска? Какво иска? Удрай, дай на мен. Защо го събере, че този ориз? На кой ще го дадете да го еде? Начи ми това. Ще имам какво да гледам. Да. Чакай, ма още ориз е! Даде, какво правя? Да. Жана, махни са! Нямам какво да правя.
да. Майка го. Как се измима? Ти снимай. Дръж! Деня, дръж! Дръж стола. Прибери ми колата на мен. Къде ми е стола? Дай ми го. Дай ми го. Кой имам сега? Те, аз почувам си. Си е доста на това. Я правда не